Здравейте, аз съм Кърли. Днес ще интервюирам пинковците. Здравейте, пинковци! Нека всеки ми разкаже по-малко за себе си, защото сте трима все пак. Аз съм пинков на средна възраст, аз съм на 29 години. Обичам да дразня дългонос. Аз съм пинко дедето и съм на 49 години и обичам да стоя пред телевизора и да плета шалчета. Знам, че за бабичките, но и аз го обичам. Аз съм пинко тинейджърчето, на 18 години съм. Обожавам да чатя с приятелите и да ходя в скейтборд магазините. Добре, интересно и нещо да кажете? Моите братя понякога са досадни. Ох, тези белови деца. Но нея двамата са скучни. Добре, това беше от пинковците. Да ви харесва.